Пламен Константинов твърди при Явор Дачков, че руснаците не искат да убиват цивилни украинци. Да видим дали това е вярно. И Руснака, ако иска да превзема, трябва да превзема къща по къща, квартал по квартал, За да пази блок хората. по блок, защото иначе апартамент 63 е баба и дядо, апартамент 64 е картечно гнездо и апартамент 65 е майка с деца. Руснака не иска. Той не иска да тепа мирно население. Това видео беше публикувано днес. На него се вижда продавач на зеленчуци в Херсон. Очевидно невъоръжен. Очевидно цивилен. Руският оператор ясно вижда това. И въпреки това го преследва и атакува. Човекът оцелява по чудо. Това е ежедневие в украинските градове до 40 км от фронта. Украинците наричат това сафари за хора. Често самите руски окупатори публикуват видеята от тези атаки. На 14 май тази година руска балистична ракета уби тук 24 души, сред които 7 деца. Цели семейства загинаха тук. Това е обикновен панелен блок в Киев, далеч от фронта. Тук няма военни обекти, няма военни предприятия, няма картечни гнезда в апартаментите. Имаше домове, семейства. Но това е само малка част. По данни на ООН, руската война вече отнела живота на над 16 000 украински цивилни, сред тях стотици деца. А това дори не включва десетките хиляди жертви при обсадата на Мариупол, където точният брой остава неизвестен. Руснака не иска. Той не иска да тепа мирно население. След като видяхте това, преценете сами. Това не е мнение. Това е лъжа. И когато известни българи повтарят пропагандата на кагибистка Московия, те помагат тези престъпления да бъдат оправдавани и повтаряни. Те помагат на мрака, на неговото настъпление в Украйна, в Европа и в България.